Здравейте на всички! Добре дошли в това видео, което трябваше да заснема месец по-рано. А, Просто не ми остана време, не ми беше приоритет, съвсем други неща ми бяха приоритет като цяло. А, но Евровизия ми е интересно, особено след като Дара завърши на първо място. В смисъл, беше първата държава, която беше съобщено, че ще бъде на Евровизия. И това нещо му дохайпна като цяло. Днеска е 15. Утре е 16 и ще се опитам, не е най-смарт мува, но ще се опитам утре да го пусна това видео някъде в началото на деня, не знам, 10, 11, 12 някъде там, за да може някой да го види. Надявам се някой да го види това видео. Пак ви казвам, трябваше много по-рано да е, но просто Евровизия ми е интересно, човек. В този канал е имало доста Евровизия. Имаме български участник тази година и то доста... Може би имаме победител тази година. Така. Какъв е плана за това видео всъщност? Първо ще разгледаме всички песни, в смисъл няма да ги разгледаме, ще ги ранкнем по начин, по който на мен ми харесват, дали ми допадат така нататък. В първата част ще вкарам и друг сегмент, в който ще дам някакви факти, примерно как е направена самата песен и така нататък, за да е по-интересно. И по-напред в видеото ще ви кажа защо смятам, че Дара, според мен, ще вземе тази година Евровизия най-накрая. Ще оценим всички песни, реално, въпреки че някакви продължиха, някакви отпаднаха, няма значение. Като цяло просто се абстрахираме от това нещо и си ги рейтнем по наш си начин. Да, забравих да кажа, извинете ме за това малко калташки сетъп, в смисъл камерата и всичко, в смисъл поръчам си някакви неща, просто пътувам постоянно и студиото ми е някакво подвижно YouTube студио, човек, да я знам. И ми е малко трудно да поддържам някакво консистенция като цяло. Живота ми е бангаранга общо взето. Поръчал съм си ринг и като цяло някакви неща за по-добро осветление и така нататък, ще го мислим по-нататък. Между другото, ако искате да ме подкрепите, Betino е платформа за залози, за спортни залози. Там има футбол, баскетбол, хокей, тенис, като цяло всякакви спортове. Това не е първата група, която е с някакви фиксирани залози, нали, знаем какво ще стане и така нататък. Betino имат една много добра стратегия, нарича се Value Betting. Откриват грешни коефициенти и като цяло прогнозите им работят long term. Аз правя пари заедно с тях. Както виждате, аз също работя с тях, така че не ги препоръчвам просто blindly. Какво печелите от цялата работа? Ако използвате моят линк, печелите 10% отстъпка от техни абонаменти. Линка е долу в описанието. Искам да ви предупредя за някакви неща. Това не е схема да забогатеете бързо за 2 дена, за 5 дена, да станете някакви милионери. Не, това е ако играете long term с тях, като цяло ви обещавам, че няма да изгубите. Да, понякога имат лоши месеци, веднъж на 6 месеца, но като цяло може да видите статистики и така нататък, че манесите са много лежити и ако искате да правите някакъв страничен доход, това са хората. Имаме tier list с всички държави, които участват на Евровизия, нали, някои от тях няма да участват, но всички, които са били. Така, ще си го променя по мой лайкинг. Първото нещо, което ще направя е... Тук ще сложа не ме кефи. Тук ще напиша, примерно, нямам мнение, буквално нямам мнение. Въпреки, че не ме кефи трябва да е тук, защото е по-добро нещо да не те кефи, отколко да нямаш мнение. Така че тук ще сложа, нали, нямам мнение. Тук ще сложим mid. Абсолютен mid, generic. Даже mid generic, така ще го напишем. Mid generic. Също е такива обикновените песни, ако знаете за какво говоря. Другото е много, много добре. И Winner Potential макефи като цяло. Winner Potential макефи. Така, как ще го направя? По принцип, всички тия песни, какъвто и отказ да пуснем от тях, всъщност предполагам, че има някакъв начин да го завъртим, така нататък, обаче бързам да го направя това видео, защото буквално утре е Евровизия, искам да го обработя и по някакъв начин да го пусна, да се отчита за тази година за Евровизия. Така че
ще го направим просто с някакво видео ще върви, не знам. Вие ще си пускате като цяло самите песни, защото днес нямах време да го измисля как да ви го плъгна като цяло. Пък и предполагам повече сте ги чували. Така, започваме с Белгия. Белгия всъщност ме кефеше, докато не стигнахме до припева реално. Кефи ме като цяло, има някакъв потенциал, но мисля, че доста е неконсистентна, за да е победител тази песен. Така че смятам да я сложим... Не е мит със сигурност. Много добре е, да. Много добре е. Белгия продължава напред в финала. Малко факти за песента. Песента, идеята е да описва хаос, нестабилен живот и да продължаваш въпреки хаоса и въпреки риска. Може би затова и самата песен е толкова нестабилна като цяло, но не мисля, че това не ще продължи напред anyways. Продължаваме напред с Хърватия. Андромеда. Това нещо е брутално, в смисъл можеш да настръхнеш от това. Много е силно. Това нещо на Хърватия е абсолютно winner potential има това нещо, човек. Това ли трябва да е Хърватия? Winner potential. Песента между другото има много интересна история, свързана с историческия натиск върху хърватските католически общности по време на Османската империя. Вдъхновена е от страдание, идентичност и поколенческа травма, реално. Много е силно, много е силно. Финландия, next. Финландия не ме кеф играм, в смисъл езиците на тия маняци е просто скандален език е, honestly. Финландия I don't like. С Финландия има някакъв случай, понеже нямат право да използват инструменти в пререкорда, с записа, такива, нали, лайв инструменти. Само вокалите са били лайв. Тоест, ако се види в клипа, нали, пиано или китара и така нататък, реално не се свири, само се правят, нали, че свират на това. Специалното обаче при Финландия е, че са им позволили от Евровизия да свирят на инструменти, нали? Понеже един вид е нямало как по друг начин да експреснат самата емоция и самата песен. Така. Next е Гърция. Гърция е яка и забавна песен, реално. Мога да я видя като победител на Евровизия, често казано. Наистина го виждам това нещо. Всички помним кокошката, нали, как би в Евровизия. Такива изчанчени работи се тачат. Гърция тая година не прави балади и някакви emotional песни за пръв път. Този път Гърция решава, че им трябва някакво, нали, мейнстрим такава енергия песен, направен за крауд, за TikTok, един вид, нещо подобно. Next е Израел. Израел, между другото, е изключително скандално, че има повече гръцки вайб, отколкото самата Гърция. Мите като цяло, не мисля, че е нещо кой знае какво, пък и с тия войни не мисля, че някой ще даде нещо кой знае какво на Израел. Всички знаем, че Евровизия е политика. Всъщност песента не е лоша, но просто не мисля, че ще звучи вау на сцената на Евровизия като цяло. Но Израел са направили някаква стратегия като цяло и можем да забележим, нали, как има такъв атмосферик вайб, как има, нали, cinematic такова, emotional build и така нататък. И едва ли не структурата е като някакъв Netflix филм. Интересно е. Литва. Литва, братле, все едно гледаме на Dark сериала в Netflix опенинга, нещо, някакво такова, да я знам, такъв вайп има. Че песента, интересна е, ама до там. Бих е сложил мит, често казано. Не знам дали забелязахте, тя е на испански, което е странно по принцип. И това до огромна степен е шокирало всички в Литва и като цяло в Евровизия. Реално целта на Литва е била да избяга, нали, от този Балтик вайб и да направи по-интернешнъл, по-така забавна самата песен. Next, Молдова.
Братле, това е най-based Russian нещо, човек. Просто в Америка, вива Русия е положението тук. Молдова няма кефика цяло. Някой в коментарите долу беше казал, че първите 7 секунди от самата песен на Молдова, нали, същата мелодия е била, когато на летищата в Молдова са правили някакъв анонсмент. Interesting факт. Сърбия. Сърбите влизат много хард. Ма тази песен докато почне... Пък и тя самата песен си е хард anyways като цяло. Нямам особено голямо мнение. Няма да лъжа. Песента обаче е някаква, нали, емоционална. Става въпрос за загуба на човек, за зависимост от самото му присъствие. Песента е правена, нали, с някакъв смисъл от емоционалната нужда от някой, който вече не е там. Швеция. Това вече е яко и интересно, са като мърсен фен на хаус, тренс, културата, смисъл, това е много яко. Нямам идея как това ще се възприеме на Евровизия, смисъл такъв... Не мисля, че има корен на победител, а реално според мен има някакъв вайб на победител, но въпреки, че пак най-вероятно някаква глупост ще спечели Евровизия, ама да. Песента на Швеция, My System, е типично шведски продукт и реално самата песен се прави по много интересен начин. Първо се прави хук, после се прави бит, а след това се търси артист. Това е малко като Eat Vibe, където първо се правят адлипове и после се прави самата песен. Уайлд неща като цяло. Момент, направих си пауза за кафе. Не знам, надявам се да не се личи колко неадекватен съм на видеото по принцип, но по принцип с огромно желание го записвам, просто съм леко уморен. Anyways, до Швеция ли стигнахме? За Швеция, нали, казахме, наред е Естония. Момент само исках да погледна, защото не съм си направил домашното, съжалявам, за което нямах време да се направя, да се интересувам толкова много. Естония мога да видя защо е отпаднала, честно казано. Песента почва добре, обаче няма ясна консистенция, няма ясна посока. Иначе, между другото, това е единствената песен до сега, която бих си я пуснал така, без да е Евровизия, бих си я пуснал така, защото like everyday. Естонците по принцип правят по-нестандартни такива, по-радио сейф песни, някакви рискови. Реално, Естония на Евровизия винаги са били някакви такива експеримент държава. Имало е доста такива песни, които и преди са ми харесвали от тяхната държава, обаче не са продължали особено много напред. Даже сещам за една... Тя също мисля, че беше на Грузия. Take Me As I Am. Нещо такова. Смятайте колко са дженерик, колко са бейст песните на Евровизия. Смисъл за толкова години. Се сетих само за една на Грузия. И, нали, български участия като цяло. Смятате за какво става въпрос. Говорейки за Грузия, напълно и ясно защо са отпаднали Грузия, в смисъл това е яко експеримент тази песен. Чак всъщност не сложихме Естония. Къде е Естония? Това трябва да е Естония, I guess. Не ме кефи. Не, всъщност кефи Mid Generic е. Та, говоряки за Грузия, мисля, че тази година от Евровизия не са кефят особено много на такива експерименти, което е вау, в смисъл да Евровизия от едно известно време печелят само някакви рандами. Но явно този път не са кефят особено много. Няма като цяло. Грузия почти винаги не прави големи национални финали. Често работи с някакви ограничен кръг от композитори, по някакъв странен такъв начин си избират самите артисти и това е една от причините реално да са непредсказуеми всяка година. Монтенегро, това е в коментарите, също го пишат, нали, защо изобщо се махали. Монтенегро има вайб на хърватската песен по стил и такова смисъл. Не съм сигурен дали ако беше останала, нали, да ще да продължи, дали ще да победи. Всъщност силна е, кефи ме, достатъчно добра е. Но може би единствената причина да се е махнали е това, че може би по някакъв начин прави конкуренция на хърватската песен. Не знам, често казвам. Добра е. В сравнение с предишни години Монтенегро има по-малко
bad vibes, такива по-тъжни vibes, има повече радио vibes. Опит е да се копират някакви стилове, реално Швеция, Италия. Като цяло да, малко фейк, някакво такова изкуствено идва Монтенегро. Копират не са си себе си, може би затова като цяло са отпаднали. Португалия. Братле, това е интро на малката булка ли е смисъл? Не знам. Португалия, в принцип, гонят някакви такива инди песни, не пускат някакъв поп, някакъв нали, популярен, минималистични балади, такива по-артистични и така нататък са. Просто тази година не е продължала едно. Сан Марино. Това ако беше продължило, между другото, яко го виждам като победител, човек. Тя песен ма кефи адски много супер кече е тази песен. Сан Марино има някаква стратегия, тип някакъв маркетинг, в смисъл често внасят някакви такива големи имена в песните си, нали, с цел да привлекат някакво внимание. Вкарвали са Флорида, то сезон на Евровизия вкарват Бой Джордж. Някой отдолу беше писал в коментарите единствената песен, в която Бой Джордж участва и не продължава напред в Евровизия, някой отдолу да, защото е 7 секунди. Албания next. Албания е с мръсен вайб на победител. Това нещо ако победи, няма да се сърдя, честно казвам, по никакъв начин. Албания не гони някакви хитачки, гони някакъв емоционален импакт и някакви жури точки аура фармят. Реално може да им се получи, честно казано. Австралия е много добра, човек. Смисъл, самия припев някакво много е добре. Има вайб на победител и е много силно това. Певицата, която изпълнява тази песен, между другото за Австралия, в коментарите бяха казали, че е супер известна в Австралия и гласа и наживо е бил дори още по-хубав, отколкото в самата песен. Ще видим. Между другото, да, в Евровизия много, много интересно това, как примерно може да изкараш някакво супер нали, при рекорд, такова рекорд, реално рекордната песен и да е супер топ, да си клир победител и в момента в който излезеш на сцената и някакси да се предсакаш. Смисъл, много е интересно такова, човек. Кипър. Кипър трябва да е буквално една от най-свежите песни с летен вайб, такова много е яко, ама чак пък победител не го виждам. В коментарите между всички казаха, че изкопирала Гига много Шакира. I don't know. Чехия. Не ме кефи, откровенно си я наскипнах. Песента се казва Crossroads, реално нали кръстопът и става въпрос за житейски избори и така нататък. Момент, в който нали трябва да решиш на къде искаш да тръгнеш, има някаква лична история. Дания. Човек, Дания, имам чувство, че това е братчето на тази песен. Ще имам чувство, че са брат и сестра тия двете, брат. Дания обаче е трикратен победител в Евровизия, това е хубаво да се отбележи. 63-та, 2000-та и 2013 година. Това нещо не говори, но просто печели доста. На Малта песента между другото ме кефи доста и е много яка такава и емоционална, но някакси не мисля, че е за победител в Евровизия като цяло. Може би ако имаш някакъв избухващ припев, нещо ако се случваше реално, maybe. Въпреки, че има някакъв шанс да победи, смисъл, много е такова интересно, екстравагантно някакво, има шанс. Малко този път прави по-комерциален ход, повече чуж звук, по-чужди композитори такива, по-малко локален стил, получило ми се. Норвегия, чакайте, Чехия, те неща не ме кефят, нямам мнение, не ме кефят. Те неща просто не ме кефят. Някой в коментарите беше казал, че това са следващите Måneskin. Ако някой ми обясни между другото какъв беше хайпа около тия Måneskin, бих бил доста благодарен, thank you. Румъния. Между другото, евала на румънците е много топ. Заглавието на песента е доста кликбейт, топ. Румъния последно време има проблеми с бюджетите, организацията и ту се оттегля или не участва. Не случайно сме съседи с румънците. Украйна. Чек украинците правят хубава музика. Украинците просто, не всичко, ама по принцип на Евровизия не знам, правят хубава музика украинците. Някой път наистина оцелват десятката, няма случай да го бият, човек. Наистина няма случай да го бият. Песента е балада с елементи от такива, нали, традиционни украински елементи с някаква синематик, такова вайб. Много интересна песен. Армения е отново някаква крейзи песен. Армения не продължава, доколкото знам. Да, Армения не продължават. Явно метата на тия крейзи песните е заминала. Между другото, ако се мислите, Евровизия винаги имала някакви мети. Смисъл такъв,
ако анализирате предни неща, предни издания, винаги е имало, примерно да речем, ако някой е победил тази година с някакъв тип песен, винаги следващата година се гони този тип и никога този тип не побеждава, между другото. Армения почти винаги гони такива по-модерни, по-поп звучащи песни. Целта е да е, нали, по-комерциален, по-международен звук. Азербайджан. Азербайджан, първото, което е в Европа ли е? Но Азербайджан, honestly, я наскипнах много тежко. Малко се изморих вече, често казано. Въпреки че Азербайджан е една от по-силните държави. 2008 победа, 2011 второ място. Оскай, че е компетитив. Латвия. Буквално нямам мнение. Песента на Латвия е някаква емоционална и лична история. Говори за израстване в сянката на проблеми в семейството, семейни трудности и така нататък. Люксембург. Това е доста бейст песен, реално. Доста бейст песен. Целта е да е радио такова френдли, да е европейски хит, припева някакъв хук такова, ама Швейцария. Това е интересна песен, ама някакво до там, да е за някакво биля или някакъв вайб. Престарали се някакво такова. Швейцария е в новата си ера, след 2019, където почти винаги правят някакви клин, такива по-модерни песни. Германия е next. Германия е дженерик, някакво мит, не ма кефи. Та е някакво такова, се изправиш след труден период, да не се предаваш и така нататък, затова става по самата песен. Великобритания какво? В смисъл... Някой отдолу беше написал, моля ви Европа, дайте ни поне една точка. Какво е това, бе, човек? Песента е била направена с някакъв синтезатор. Създава музика физически, не в компютър. В песента има и някакво немски. Брат, тази песен е супер лайлд, реално. Франция. Значи по принцип Франция беше доста добре, преди това така че това е нема кефи. Реално могат да изберат за победител, да, абсолютно невъзможно. Става въпрос песента за човечност, за единност, не е като емоционален призив един вид хората се видят един друг. Австрия е ясна работа така цяло. Като Англия същата работа. Става въпрос за някаква болка, за вътрешна празнота, по-скоро става за някакъв вътрешен кринч въпрос. Добре, тия последните е много трудно да ги слушам, честно ви казвам. Полша буквално е тук. Това е една от най-известните певици там в Полша, реално реферират към Гая, което е гея, нали, към богинята на земята. Това е въпрос за женска енергия, за духовност, бла-бла, едно от такива човек. Нямам търпение да стигна до основното нещо, заради което аз направих това видео. Пате, нашето миче пръска просто от всякъде. В смисъл, самите транзишъни, човек, всичко тази песен се трансформира буквално 10 пъти, брат. Значи, ако някой е достатъчно адекватен в Евровизия, това е истинския победител, разбираш? Това е истинския победител. Пате, стига са ограбвали България, човек. Поли, Кристиян, някакво стига са ограбвали България, разбираш? Реално взимаме конфидент победата и това е. Вероятно е пак да не е схемата, но сме конфидент този път. Ще е трудно на Дара, има конкуренция, ама нито една песен не е построена така както нейната. Така че стискаме палци и ще видим. Късмет.